Рано сутрин ставам, цигара, две кафе, масе. Питаш как са ми добре, знам, че и без това не те. Бе, България, брате, живота тук много зле. Полиция, корупция, никой не помага на круция. Всеки гледа да тъджикне дни и същи изглеждат не те. Пътищата леш, чупени са ни колите, катастрофи. Сменям апострофи, писна ми от философи. Хората ядат от кофи, въста ни спират да натрофи. Израснах се с големи, но не съм се правил на голям. Бил съм всяки схеми, но за пара не съм играл. Не пушеш мил, не съм картел. Ко си дал, ко си взел, остана тука паралел. Да болка дръпка с ангел. Никой не цени доброто, обладани сме от злото. Някой пускат тото, други пак на целокото. Акции, злато и петрол за народа, само сол. После как да няма престъпници бол. Цял живот плащаме сметки, данъци дебели. Сега не могат да нахраня чепа пенсионери. Въобще не ми се говори, направо ми писна. Въпреки това спусъка няма да натисна. Нема бизнес, нема пари, 10 кожи, 2 слимари, 100 човека гладни и един кара Ферари. Добре дошли в бетонения град, слънчев бряг. Тук хотелите са повече от помпите в Ирак. Всеки хвали сорта, пуши се трева за спорта. Живота тук сладък като солена торта. 21 век, на мода е простотията. Престъпници свободни, невинни в килията.